Ние тук до днес си работиме едно бързо и кратко включване да направим, да си преговорим малко нещата, как може и DPF-а да е цял и клиента ни да е доволен. Колата зад мен идва от колеги. Тук отварям една голяма скоба, не искам да обвинявам никой, не искам да звучи като Крис, само сочи другите колеги и казва, че те не могат, пък Крис може най-ново. Напротив, не е така. Има колеги в бранша, които правят нещата по правилен начин, има и такива, които не правят, хубаво да ги разделяме. Колата зад мен идва от друг сервис, препоръката е премахване на AdBlue системата и изрязване на DPF филтъра. Защо? Защото е светнало съобщението за проблем в AdBlue системата, съответно клиента отишъл в сервиза. Сервиза са му казали, о, имаш проблем в AdBlue системата, обаче DPF-а ти е задръстен, трябва да изрежеме всичко и така нататък. При което клиента е чул това нещо, настръкнала ме косата, гледала е вече видеята на Крис и колата идва при нас. Нека видим сами дали нещо свети по таблото след нашата намеса, да видим какво се случва, какви са нещата, как с минимални усилия проблема се решава. Ето виждаме на таблото, няма никакви контролни лампи, нищо не свети. Не са резани DPF-и, не са премахвани AdBlue системи и така нататък. С какво се оправи обаче проблема? Какво става Крис? Какви са нещата? Софтуерен апдейт. Разболява се на определени километри софтуера на нашия двигателен компютър. Както добре знаем, AdBlue системата е зависима и подвластна на нашото ECU на мотора. Оттам, съответно, изгрява лампата на таблото и казва, че има проблем. Капан, който производителите залагат за механици, които не знаят да могат да си блъскат главата и така нататък, и съответно автомобила да отиде за типизиран проблем в сервис, който знае какво прави, знае какви са проблемите на колите. Нещо, което много често си говорим с колегите механици, много често пускам в лайв видеа, призовавам, трупайте знания, ограничавайте вашата експертиза до определени марки. Защо? Защото иначе говорите глупости на клиентите, получават ситуации, в които предлагате рязане на DPF и съответно премахване на AdBlue системи и така нататък, вихрови клапи, егери, дъра, всичко това, което става от незнание. И правя веднага съпоставката и еквивалента, ако сте лекари, буквално режете човека, махате му някакви органи. Защо? Защото не решавате проблема, решавате симптома, решавате това, което се е проявило като проблем, и казвате на клиента, да, то трябва да се махнат тия неща, защото те са проблемни. Залагам отново и припомням максимата, че DPF-а в 99,9999% от случаите няма проблем. AdBlue системата в 99,9% от случаите няма проблем. Има неадекватни и неподготвени хора в диагнозите към тези две системи. Оттам, съответно, се махат и тръгват историите от типа, ама тя колата ти на много километри, вече този DPF си е замахане. Да бе, тази история е много удобна, само че за хората, които прибират DPF-ите след това, за смешни стотинки, тази история е много удобна. Само че за клиента, на който ние като човек, сервис и така нататък предлагаш услугата, трябва да служим, не е толкова удобна. И съответно клиента иска да запази автомобила си в автентичния вид, в заводския вид, а не да му режете някакви системи от автомобила и да му кажете, а бе, тя колата ти е вече на определени километри, да, тази кола е на 160 000 км и няма проблем с DPF-а. Имаме такива коли, които са на милиони, тук някой човек ще каже, да бе Крис, ама ти не се занимава с по-старите автомобили. Да, поддържаме големи автопаркове с много коли, съответно въртящи много километри, имаме дали А6-ти, дали А8-ти, дали коли от високия клас, които са вече на много километри и нямат проблеми с DPF-ите.
И стига сме си говорили как трябва да се сменяват DPF и как трябва да се изрезват, как трябва да се премахват софтуерно, как вихровите клапи, как егерите, как DPF-ите, как сме ги чували всичките тия сценарии. Когато работите адекватно по колите, когато имате експертиза, когато имате знания, тогава не се стига до това да махаме DPF-и, да махаме системи, да изключваме и така нататък. Самия факт, че ние нямаме софтуер и нямаме абсолютно нищо, което да е в тази насока и всъщност работиме и не връщаме никакви клиенти, трябва да говори достатъчно. Така, Владимир казва, ами след премахването им пак щеше да го има проблема, тогава какво щяха да правят тия мълници, щяха го изключат софтуерно, нямаше свети отново на табото, щяха казват на клиента, ще са решили проблема и те щяха да излезат героите в случая, щяха да изкупат DPF-а за жълти стотинки, после щяха да го продадат, защото в момента DPF-ите са скъпи, съответно щяха да се напечалба от цялото нещо, а клиента, човека, който ни се доверил, който ни е гласувал доверието, щеше да е на загуба, на минус. Защо? Защото не знае и се е доверил на експертите, които би трябвало да знаят какво точно се случва. Затова правя това кратко включване, за да може всеки един собственик, всеки един адекватен механик да вземе тази обратна връзка и да види, че тези системи 99% и 9, повтарям обратно, нямат проблеми със самите системи. Повечето пъти проблема е в периферия. Много често сме имали случаи некоректна работа на дюзите или пък некоректна работа на датчика за диференциално налягане, който следи налягането в DPF-а, съответно неговата регенерация. Не работят адекватно. Там имаме проблем с DPF-а. Много често сме имали проблеми, свързани с AdBlue системата, които, например, нагревател на AdBlue тръбата е спрял да работи. Оттам вече влиза в аварийен режим и така нататък. Често препоръчват махане на AdBlue системата заради един нагревател. Кой може да ти помисли, че трябва да се смени нагревател? Просто за там трябва да имаш специфични, тесни, експертизни умения за диагностика на определените системи, защото диагностиката не се изразява само в това да закачиме тестера, да видим има ли грешки в системата или няма. Еми, той има някакви грешки, ама не знам за какво ги записва тия грешки, Крис, аз нямам умение. По-добре ще го предложа на клиента да го махнем. Не се правят така нещата, хора. Всичко е в различен тип и различен аспект. Така че, ако обичате, малко по-адекватно ги давайте тези диагнози и не бързайте да премахвате системи, които по принцип са в цялост. Така че, общо взето, в момента ни свети за driver door, може да му премахнем на клиента съответно driver door и паркинг брейк и така нататък, или просто да използваме допълнителния имобилайзър, който са монтирали за страхователите. Така че, не премахваме нищо по автомобилите, търсиме откъде идва проблема, за да няма и симптом след това. Надявам се, че това видео е било полезно. Ако е така, напомням ти да споделиш, нека стигне до повече колеги, нека стигне до повече собственици на автомобили от Volkswagen групата. И нека повече DPF си останат на място и нека повече AdBlue системи са си там. Защо? Защото после този въздух го дишаме ние. Това здраве ни е подарък и е хубаво да го пазиме. Така че не приемайте здравето си като даденост, не се разболявайте умишлено заради глупостта на някой, алчността да продаде вашия DPF или вашия катализатор и съответно вие да дишате след това всичките тези бокуци, които излизат от нормалната работа на вашия автомобил. Имайте хубав и прекрасен ден и споделяйте!